Договорът за управление на многопрофилна болница за активно лечение доктор Христо Стамболски в град Казанлък изтича на 12 май 2022 година, поради което е необходимо да бъде открита и процедура по обявяване на конкурс за избор на управител. Съгласно правилника за прилагане на закона за публичните предприятия, общината упражнява правата си на собственост в общинските публични предприятия и правилника гласи, че членове на органите за управление в публичните предприятия се избират и назначават чрез конкурсна процедура, чиято цел е формирането на професионални и независими органи на управление и контрол. От закона за публичните предприятия всички членове на органите за управление и контрол се избират и назначават след провеждане на конкурс. Съгласно правилника за прилагане на закона за публичните предприятия, органите на местно самоуправление определят условията и реда за номиниране на кандидати за членове на органите на управление и контрол на общинските публични предприятия. Във връзка с провеждане на конкурси за номиниране на органите за управление и контрол, Общински съвет Казанлък назначава комисия, състояща се от 9 членове, 3 от които са независими експерти. Комисията за номиниране е в състав от постоянни и сменяеми членове, които отговарят на изискванията на наредба 19 на Общински съвет Казанлък.